Отборът на Левски се прибра в София след зимният лагер в Малта. 26-кратните шампиони на България записаха 4 победи, едно равенство и една загуба на сметката си на Рицарския остров. С тима не се прибраха Серджио Буш, Джерсон Кабрал и Неоц Рошо, които ще се върнат в София за подновяването на тренировките в четвъртък. Представенето на тима на Делио Роси ще е в събота, 10 февруари, а съперник е третодивизионният сливнишки герой.